Това е река Ропотамо. От тук ще минем през Лъвската глава, ще стигнем до делтата на река Ропотамо, там където тя се влива в Черно море, след което ще завъртим и ще се върнем обратно. След това разходката ни ще премине през Бекликташ, Тракийското светилище край Приморско. Река Ропотамо е една от най-красивите и природно ценни реки по българското Черноморие. Тя извира от Странджа и се влива в Черно море северно от Приморско. Долното й течение и устието попадат в пределите на резерват Ропотамо, обявен за защитена територия още през 1940 година. Резерватът е известен с лонгозните си гори, водните лилии, богатото птиче разнообразие и лиманното устие на реката. Всъщност, Ропотамо няма класическа делта като Дунав. При влизането си в морето тя образува лиман, разширено устие, повлияно от морските води. Тук сладките и солените води се смесват, създавайки уникална екосистема с редки растения и животни. Пясъчните дюни около устието и близкото блато Аркутино допълват природното богатство на района. Скалният феномен Лъвската глава е една от емблемите на резервата. Погледната от определен ъгъл, скалата удивително наподобява профила на легнал лъв, който сякаш наблюдава течението на реката. Тя се издига над долината на Ропотамо и е сред най-разпознаваемите природни образования по Южното Черноморие. Лъвската глава е обявена за природна забележителност през 1947 година. Около нея съществуват множество легенди, свързани с хайдутина Вълчан войвода и скрити съкровища. Районът е известен и с останките от древно укрепление, наричано Вълчаново кале или Раноли, което вероятно е използвано през различни исторически епохи от траки, византийци и българи. Най-популярният начин да се види е чрез лодъчна разходка по Ропотамо, при която се открива красива гледка към скалата от водата. Вижда се и от пътя между Созопол и Приморско, както и от някои туристически пътеки в резервата. Това съчетание от река, лонгозни гори, лиманно устие и скални феномени прави района на Ропотамо едно от най-удивителните природни места в България. Районът на резерват Ропотамо е сред най-богатите на животински видове в България, съчетавайки река, плата, лонгозни гори, скали и морско крайбрежие. Той осигурява местообитание за стотици видове животни.
За устието на Ропотамо е интересно, че много хора го наричат делта, но от географска гледна точка той е лиман, разширено речно устие, образувано под влиянието на морето. Вместо да се разклонява на множество ръкави, като делтата на Дунав, Ропотамо навлиза в широк воден басейн, отделен от Черно море, с пясъчни коси и дюни. Най-долната част на реката е заблатена и много спокойна. На около 5 км навътре в морската вода вече оказва влияние върху реката и водата става частично солена. Това създава условия едновременно за сладководни и крайморски видове растения и животни. Около устието се срещат лонгозни гори от ясен, пряст и елша, обширни тръстикови масиви, пясъчни дюни, водни лилии и жълти водни рози, плитки лагунни участъци, използвани от много птици за хранене и гнездене. Особено впечатляващ е пейзажа, където се събират река, гора и море на сравнително малка площ. Именно това разнообразие от местообитания е причина районът да бъде сред най-ценните природни комплекси по българското Черноморие. Интересен факт, че името на Ропотамо вероятно произлиза от старогръцки и означава гранична река, тъй като в древността е служила като естествена граница между различни територии. Многообразието от животински видове включва птици. Установени са на 250 вида птици, редки или защитени. Малък корморан, сива чапла, нощна чапла, бял щъркел, морски орел, земеродно рибарче. Резерват е важна спирка за мигриращите птици по миграционният път Вия Понтика. От бозайниците в горите и край реката живеят сарна, благороден елен, дива свиня, чакали, лисици, няколко вида прилепи. От влечугите и земноводните особено интересни са блатната костенурка, шипобедрената костенурка, зелената крастава жаба, дървесницата и различни видове змии, включително водни змии. От рибите в сладките и смесените води на Ропотамо се срещат кефал, шаран, каракуда и змиорка. Тук нашата разходка по Ропотамо приключи и се насочихме към тракийското светилище Бекликташ край Приморско. Праисторическа астрономическа обсерватория в местност Бекликташ. Мегалитната астрономическа обсерватория и тракийско светилище в местността Бекликташ е едно от значимите открития на тракийската археология на територията на Югоизточна България през последните няколко десетилетия. Мегалитните блокове, от които е изградена, неведнъж са били обект на изследване. Геолозите са категорични, че става дума за туфа с вулканичен характер. Предполага се, че преди милиони години е имало изригване на вулкан и тогава те са се образували. Скалният комплекс се разпростира на площ от 12 декара и представлява огромен кръг от камъни, положени върху масивна скална повърхност. Функциите, които той изпълнявал, са били от първостепенно значение за народа, населявал земите на Южното ни Черноморие и крайбрежна Странджа от най-древни времена. Основната функция на мегалитната обсерватория назад във времето е свързана с точното проследяване на времевите промени и началото на сезоните, посредством слънчевите цикли, наблюдение на звездите и съзвездията, регистриране на промените на звездното небе и най-вече траекторията на движение на Сириус и Луната. Извършват се и детайлни наблюдения на звездата Вега от съзвездието Лира. През примитивен телескоп, скален процеп, който е ориентиран в посока север-юг на 343-345 градуса. След първоначални астрофизични и геодезични измервания са установени редица ясни и недвусмислени съвпадения на точки и линии за наблюдение по отношение на основни астрономически явления. Съществуват повече от 15 съвпадения, включващи точна ориентация към точката на равноденствие, точно реперирани ъгли за наблюдение на лятното и зимно слънцестоене и точна ориентация на някои от основните мегалити спрямо лятното и зимно слънцестоене,
както и за настоящата позиция на полярната звезда спрямо Север. Интересното и съществено в случая е възможността за абсолютно датиране на мегалитният комплекс по метода на Локиер и Хокинс, проучили за пръв път на този принцип ориентацията на Карнарският комплекс. Други интересни наблюдения и съвпадения са именно конфигурацията на основните мегалитни единици, тяхната форма и цялостна ориентация към изгрева, траекторията на звездата Сириус и нейната промяна, представляващи основен интерес и при други мегалитни и архитектурни комплекси от най-дълбока древност. Имайки всички тези първоначални данни и техни съотношения, става ясно, че комплексът не е обикновен и повърхностен своеобразен слънчев часовник, показващ единствено промяната на движение на Слънцето по небосклона, служил и за определяне на основните сезони и тяхната промяна, или статична карта на някои съзвездие от небосклона. В комплекса има заложена дълбока и сложна структурна подредба на отделните елементи, която е способна да дава информация за прецесията на равноденствието, промяна на положението на звездата, указваща посоката север, промяната на траекторията на звездата Сириус и времето на хелиакалният изгрев на тази звезда. В момента се намираме на Бекликтаж, Приморско, където новото е, че ето тук на тази поляна, голямата, която всички знаят, равния кръг с пейката пред самия обект, се оказа, че под тази земя отдолу е пълно с археологически находки. Ето тук, например, миналата година са открили разни глинени съдове, делвички, медни съдове в този участък. Ето тук. Цялостното усещане, между другото, когато съм посещавала самия обект е, стъпвайки, че стъпвам на кухо. Сякаш земята отдолу е куха. Така че не бих се очудила наистина навсякъде тук отдолу да е неплътна земя, пълна с различни останки, някакви забележителности. Имам предвид, то не е забележителности, сечива на много години. Това е различното от миналата година. Иначе тук тези скали имат изключително силна магнетизация. Има много силно магнитно поле, което е лековито. Е най-силното в България регистрирано. Така каза и разказаха и служителите, които са тук на входа. Като това означава, че в тези скали има някакъв метал. Не може да са само скали. Трябва да има някакъв метал, за да има магнитно поле. И всъщност може да се окаже, че всичкото това като конструкция тук, и което виждаме и си мислим, че са някакви скали или камъни, всъщност може да се окаже някакви металически обекти, които с годините са покрити с страшно много пясък, навявания, мухъл и са придобили формите на скали и камъни. Защо не и да е някой космически обект кацнал тук? Това да е примерно предната порта, вратата за влизане с тая кръгла форма. Хипотези, нали, за които няма как все още да знаеме. Все още не е разкрито за много от скалите как са рязани, отсичани по този начин, как са пренасени всички тези камънаци без технологии. И до ден днешен не можем да го направим това нещо. Както е с пирамидите, с всичко, отсичанията. Ето това нещо просто е
или е съвършенство на природата, или е съвършенна технология. Но чак такива прави форми в природата не знам дали съществуват. Но това си остава загадка. Но самия факт, че има голямо магнитно поле, означава, че тук има метал. Примеси. Метални примеси. Тишина и спокойствие. Сензитиви пък казват, че там, където има черен мъх по скали, задължително е портал. Казват, виждате ли черен мъх на скалите, означава, че е портал. Ето, примерно, стъпвам и всичко ми е кухо. Все едно под краката ми се чува ехо. Просто е кухо. Или е богата коренова система от дърветата, отдолу, че прави такава кухина. Или отдолу просто земята е куха и е, може би, кой знае какво, да има цял един свят отдолу. Това заедно с лъвската глава тук превръща местността в много интересна за посещение, уникална, загадъчна. Като цяло, цялата Странджа е пълна с различни скални образования, които са голяма загадка и будят интерес. За първи път в живота си виждам кухи скали, толкова кухи скали. Чукаш и вътре е супер кухо. Всички тук са такива. Кухо. А камъните залепят като за магнит един за друг. Много е яко. Ето така и си стоят като магнит. Ето примерно едно камъче. И къде го сложим да стои някъде. На някакъв наклон. Той просто от тежестта и си залепя. Той дори не пада. Ма тук е малък наклона. Може би е тук на отвесно. Те просто си застават едно привлечени от магнит. И си застават. Все едно всички тук имат магнит. Трябва да пробваме тук на острото. Тоест на долнището. Аха, да речем, че това от мъха се задържа. Как да го пробвам без мъх? Ох, чакайте, че... Как да го пробвам без мъх? Ей така, тук примерно. Ей така. Ето го. Той просто застава. И супер кухо. Абе, шантево място. Насякъде са нахвърлени такива камънни блокове през целия път от тук чак долу до морето. Без ясна причина за какво са, що са. Да. Много си як, честно. За хубаво е, значи. Пази се, ела към гущера, за да не го оплашим. Минавате ли? Успявате ли? Да не ви прекъсна. Не се притеснявайте. Не, минете си, моля ви се. Аз едно гущерче тук много си харесах. Колко е сладък.
Много шарен, пъстър. И стои като препариран. Ей, Сладур! Ма къде отиваш ти? Някакъв интересен вид, много ярко зелен. Това е точно на входа преди Бекликташ. Голям скакалец. Ей, тук. Маминия той. Къде отиде, бе?